И така, какво са хора, съм Рос и ето че сме може би в последния клип на GTA Vice City, за жалост. Тъй като току-що ми се обадиха от Printworks, където реално е предпоследната мисия в играта. И нека сега малко така да се снабдим с оръжия. Само че какво да вземем, може би ще взема ето това оръжие. В момента чак... Ахо, пак някой ни звъни, я чакайте да видим кой е. Paolo here, two packs of Mako. What do you want, Paul? I don't want any fake label clothes. Very funny, mate, but you know I don't touch bank gear. No, I was just calling to see if I could get a part in one of your movies. Back in England, I did a lot of blue stuff, mate. I'm packing more weeks than you, my son. Paul, thanks for the offer. I'll bear that in mind. Seriously, don't forget about me. That's all I've done for you. That's what I'm trying to forget about. Добре. Ами айде отидем към Printworks. О, боже, колко дълго пътешествие. Направо на един дъх изиграх играта, направо толкова ме изкеф човек накрая. Определено в началото, играта ме грабна доста. След това, имаше един момент за стой. Смисъл, пак не беше готино да играе, но някак си позатъпиха някак си нещата, как точно да кажа. Обаче към края, наистина играта става много интересна и определено е малко трудничка, айде. Вече не мога да кажа, че е била лесна играта като цяло. Не знам защо си мисля, че GTA San Andreas срещу на мен беше по-лесна. А GTA 5 май е още по-лесна, пък от всичките. Почти всичките, айде. Така, ето... Това трябва да е мисията Capo Collector. Нека да видим. Capo the Collector, sorry. Okay, what's the emergency? Oh. Who? Oh, Tommy. Some mob thugs said they'd come to take their cut. Said it was a Mr. Farello's money. Oh, I feel like crap. Farelli? Sonny Farelli? Yeah, that's the guy. I think they were very insistent. I'm not angry with you. Get him to the hospital. Tommy, rip that guy a new asshole for me. I'm gonna rip him too. Така Sony, то дет му дължим пари, нали? The mafia is taxing your businesses. Taxing, да. Find and then and kill them. Така, е тея. Значи... Е тея си изроди, трябва да ги убием, айде. А, да ги видим сега. Как ще ги намерим първото нещо? Бяха на главната улица. Нямаме време, така че... Ще има стрелба от мотора, май. Айде да видим. Е, тук може би са минали също, също тия Bolt Yard-а, предполагам. Да, ето. Мафията. Сектир мафията. Сега ще видите букуци. После ще минат сигурно през това, колите. Букук, ела тук, Букук. Така, you've copped the collectors. More are on their way. Опа. Така ли? Чай сега да си превера парите аз, защото са моите пари това. Добре. Един вид... Идват още за мен или... Събират такси? Чай малко, не разбрах. Къде са те? Видях. Така, полицията ме остави. Може би изпращат още хора. Човече, тук ги загубих за малко. Така, някъде горе са. Знаеш какво мисля, че отидат към Малибу? Точно, 100% отидат към Малибу. Сега ще им дали ще мога ги убия в движение. Тук как ще стане да се кача, бе? Окей. Добре. Не чака толкова трудно. Але газ, газ! Добре, предполагам, че ще отидат към Малибу. Може би ще отидат към стриптиз клуба, макар че стриптиз клуба. Та, даже нямаше мисии. Аз мислих, че ще има мисии. Или аз съм пропуснал нещо, или не знам. Дай. Коса тук е?
Спре, ама и те се движат бяха бързо. Така, ето тук надясно ще свия. Сега наляво. Да, отиваха да му любо. Какво ви казах? Така, изръвчета. Добре, само да им взема това. Сега, къде са другите? Нека да ги видим. Ще отидат към Movie Studios, може би. Трябва да следя на къде отиват всъщност. Извинете, че така, но... Добре, не мога да разбера на къде се движат. Добре, всъщност не отидат към Movie Studios, може би отидат към такситата. Надо реши към Printworks. Еби? Точно. Мисля, че точно натам отидат издроите. Още, че... трябва през целия град да карам, че да ги стигна. 6 часа вечерта стана. Я видим къде си сега. Да, точно. Знаех си, че там отидат, бе. Знаех си, че там отидат и букуци гадни. Добре, колко още? Може би Movie Studios ще има още ли? Какво става? Те сблъснаха ли се, бе? То се блъсна, човек, и падна. Не успях да го убия. Лошо. Как успя да избягаш, брат? Сектир. Беше много бърз хора, сори. Така. Тук няма да преминавам в другата лента, че направо ще стане опасно. Предполагам. Айде, ба сега. Ема моето момче. Вижте го. Бяга. Даде. Така, Mission Pass, 30 000 човек. Е, това е, 30 000. И сега, хора, какво стана? Това беше предпоследната мисля. Какво става от тук нататък, Роса? Мисля, че от тук нататък трябва да отидем в имението си. И там вече май ще стане... Ще започне финалната битка. Не съм много убеден обаче в това, което казвам. Защото все пак, нали... Ох, много избягах аз. Е, нищо. Сега ще отидем да видим дали ще е точно така, както го казал. Охо! Да, точно така, хора. Значи, в момента отиваме в имението си, където ще изиграем последната мисия. Доколкото знам, няма да кътвам сега между жуто. Защото в крайна сметка за ми последните моменти. Не, са много готина игричка, човек. Аз толкова се радвам, че изиграх пак. Така че всички фенове на GTA определено им препоръчам да я изиграят наново. Въпреки че, нали, понеже е малко дървена и нали, това ме затруди най-ново в играта. Особено когато стрелях. Въпреки че не се личеше, защото аз съм прекалено голямо проно. Както е. И така... Тук много ме кефят обаче някакви коли. Как? Въобще не им пука, врате. Въобще не спазват никакви... правила, мравила. Опа! Оле-ле! Е, това беше много лудо. Така, страхотна каскада. 39, само преди да започне мисията ще трябва да... Оле, пуши вече мотора. Трябва да се въоръжим хубаво, да си възстановя бронята също така. А, онова за колите явно не е толкова задължително. Но и няма, не мисля да го изиграем, хора. Ще изтрия играта, може би след... след тази мисия. Така е там горе.
Защото мисля, че ще е по-добре да вкарам някой, както някой друга игра, нали, в канала, така и в GTA 5 в канала. Мисля, че няма да има недоволни от това. И нека да видим колко патрона. О, 180 патрона, това е напълно достатъчно според мен. Така. Какво? What's going on? Tommy. Oh, good, good, good. Listen, listen. Listen. I like fish. I love fish. I love them as pets in bowls or as food on a plate, but as much as I love them, I don't want to sleep with them, okay? But right now, your Italian brothers are coming from up there to fit me with some cement shoes, and I... Shut up, Ken. Sit down. Lance, what the hell's going on? It's your friends up north, Tommy. They ain't too happy you kept their man. They're coming down to see the business today. They took longer than I thought. Guys, we gotta make this final. We gotta leave no doubt that this is my operation. Mine! Ken, you get the first run of counterfeit cash and put 20 mil in briefcases. Lance, you get the guys together. Dobre. Започваме. Tommy! What? No big hugs for your buddy? I've had 15 years out of the loop. I'm a bit rusty on family etiquette. Oh, he's angry, huh, Tommy? Didn't I say your temper would get you into trouble, huh? There's 3 mil in the cases. How many was it? 10? No, 11 men. That's how you get to be called the Howard Butcher. You sent me to kill one man. One man! They knew hey, Tommy, I was coming, Sonny. Tommy, watch your tone. Anyone would think you blame me for that unfortunate set of circumstances. Just take the money. Get the damn cash. Така, you know, Tommy, да. Издължавам се. I pulled strings, called in favors. I was your friend, Tommy. I hoped you'd see sense, see what's good for business. I trusted you, Tommy, and you disappointed me. But at least someone in your chicken shit organization knows how to do business. Isn't that right, Lance? Sorry, Tommy, this is my city. This is business. Стига, братле. You sold us out. No, I sold you out, Tommy. I sold Стига, you out. Братле. The real cash is upstairs in the safe. So, Tommy, what was the big plan? You think I just take the fake cash, save face, and run away with my tail between my legs? No, I just wanted to piss you off before I kill you. Тига, брат. Ти е баш, the buffer trying to steal your money, defend the safe. Добре. О, супер. Така. Defend your safe. Сейфа ми къде е? Тук ли е сейф? А, да, ето ги там. Така, окей. Така. Аре, издавайте изроди! Маля, това ли ще е последната опълченците шипка? Ужас. Тук трябва да им взимам обаче оръжието, май. Така, хедшотчета, просвети. Така, аре бе. Така. To cover your ass now, eh, Tommy? You're going down, you backstabbing prick. Oh, you think so? Gonky wants the backstabber. Е, хубаво, ама... Кой ще ме пусне да отида до него? Така. Не мисля, че ще мога да го убия, че сказвам. О, човек, изтръпвам. Изтръпвам. Така, чай малко. О май год, о май год, о май год. Окей, окей, добре, успях да ги взема, супер. Така. Тук имам бая парички, че... О, няма ги спусна. Къде това извърта, брат? Не, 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 оле, това направо така ме напи. И това така ме напи. Така.
Добре, сега ще вземем това. Така. Така. Аре, мриве, мриве си зрът. Така. Така, къде е кръвта? А, уби го! Убих ли ме? А, добре, уби го! Окей, окей. Умирай, куче. Добре. Така. И сега? Отиваме долу, може би? Да, само ще трябва да вземем кръв, братле, майко, това наистина си е хардкор. Хиш да не си е хардкор мисията. Сега надявам се долу да има кръв. В противен случай ще е много прецакващо. Тук имаме нещо синьо. О, добре, човек. Така. Нека да отидем пред вас синьото. Коста тук е? Ай, брат, откъде се появихте, бе? А, то това не е честно, е, човек. Така, къде са моите момчета? А, да, ле, то нали ме предаваха пък. Аз какво се очудвам. Така! Така, аре, мрете. Мрете. О, секцира, бе, човек. Как ме изненадат в гръб постоянно. Така. Оф. You took 15 years from me, Sonny, and now I'm gonna make you pay. You still don't get it, do you? I own you, Tommy. Those 15 years were mine to spend. Okay, остана само та. Майко, какво прави този врат? Така, чай малко. Чай. Така не остане. Фак. Фак. Така. А, сектир. Така. Направо не знам, тая мисия е толкова объркваща, човек. Аз не се чувствам обърка, разбирате ли? Крадат ми парите сега. Знам, че ми крадат парите. Къде са другите? Ето го. Къде е той човек? Това го убил, не педераш. Ой, какво правите тук? Аро, убей го. Така. Така. Аскер, не. Майко, тая мисия. А, добре. Ко стана сега? Чайте, много бях съсредоточен. Е, гати, финала, братле. Tommy? Oh my god, Tommy, what happened? What does it look like? It looks like you ruined your suit, and Tommy, that was a beautiful suit. Tommy, what on earth happened? Had a disagreement with a business associate. You know how it is. Tommy, I have a disagreement. I send them an angry letter. Maybe I pee in their mailbox. I don't start World War III. You know, maybe you should speak to my shrink. That stupid prick, Lance. Tommy, I never liked that guy, okay? He's neurotic, he's insecure, he's self-centered. The guy's an asshole. I'm glad you took him out. I don't think we're gonna be getting any more heat from up north either. Because there ain't no up north anymore. It's all down south now. Damn! Wait, does that mean what I think it means? Tommy, baby! What do you think it means? That we're in charge! I mean, you're in charge. Oh, Tommy! You know, Ken,
I think this could be the beginning of a beautiful business relationship. After all, you're a conniving, backstabbing, two-bit thief, and I'm a convicted psychotic killer and drug dealer. I know. Ain't it just beautiful? The best ending, bro. Остана се. Ооо, мадафака! Ооо, добре. Окей. Хубаво, хора. Беше много готино да се припомням отново тази игра. Защото предполагам, че повече няма да играя никога. Не се знаете, но... Надявам се да ви е харесала тази поредица. Благодаря, че бяхте с мен и също така ми показахте една доста голяма подкрепа, бих мога да кажа. И така, ами ще се виждам вече за следващите клипове. До тогава. И бе, здраве. Като ги минете, един вид се борите срещу прекрасното ви гориво. Още 4 чекпоинта, ето единия.